Когато бях дете, бях добра ученичка, но имах един предмет в училище, който ми беше страшно труден. И това е историята. И то не защото не ми беше интересно, ами защото ми е изключително трудно да запомням дати и години, в които са се случили важни исторически събития. Днес вече гледам от гледната точка на учителя и виждам, че този проблем при много от децата все още си го има. А и не само на децата, има и страшно много възрастни, които не знаят елементарни години от историята на България. Така че помислих с какво бих могла да бъда полезна на всички тези деца, които се сблъскват с този проблем, и ми хрумна идеята за хронопъзел. Вижте за какво става въпрос. Хронопъзел е историческа игра, която помага на всички хора, които искат да научат повече или просто да си преговорят най-важните събития от българската и световна история. Играта се състои от 45 плочки, които образуват 15 важни събития от българската и световна история. Левият тип плочка е с конкретната година, в която се е случило събитието. Средните плочки ни показват самото събитие, а десните плочки ни представят владетеля, при когото се е случило това събитие. Най-хубавото в играта е това, че има контрол на грешката, т.е. детето само може да си открие грешката. Ако примерно избера годината 681, свържа с примерно съединението на България и владетел, да кажем, Тодор Живков. Но когато обърнем плочката наобратно, виждаме, че самите картинки и линии не си съвпадат. Детето разбира, че тук в тези плочки има грешка. Хайде сега да пробваме правилното. 681. Създаване на българската държава. Владетелят е хан Аспарух. Обръщаме наобратно и виждаме, че линията съвпада перфектно. Хан Аспарух и продължава по същия начин в другата. Вече детето може да отдели това събитие и го смята за научено. Имаме също априлското въстание, битката при Върбишкия проход, независимостта, покръстването на българите и много други важни събития. Играта е изработена от дърво. Картинките на гърба съответстват на събитието, за което се говори в плочката. Тази, както и останалите ни образователни игри, може да намерите в сайта на Позитивно образование. И се надяваме да бъдем полезни и да ви помогнем в запомнянето на годините и събитията.